Здравей, прекрасно и слънчево същество! Нали усещаш как все повече отлюспваме, махаме някакви ненужни, непотребни неща от теб и по този начин все повече шлифоваме вътрешната ти същност. И колкото повече шлифоваме вътрешната ти същност, толкова повече усещаш как шлифоваш целият ти живот и всичко това, което се случва около теб. Разбира се, понякога вървиш много бързо, понякога го правиш с малки крачки. Окей, случва се така, че и да направиш някоя друга назад, но като цяло, ако погледнеш пътя ти, ако погледнеш времето, което си изминал, пътя, който си изминал, всъщност ще осъзнаеш, че нещата се случват все по-добре и все по-прекрасно. Днес обаче ще ти помогна да махнем още една такава люспичка и да погледнем още една страна, още един аспект от теб, който безкрайно много ще ти помогне да продължиш да твориш и да създаваш живота ти. Настанявай се удобно, защото темата ни днес е изключително интересна, както винаги, когато сме заедно. Много полезна, защото ще си говорим за контрола. За това какво представлява контрола, защото за да можем да шлифоваме нещо, ние трябва да го познаваме, трябва да знаем етимологията му, трябва да знаем какъв е неговият източник и произход. Ще си поговорим за това как да пуснеш контрола, ще ти дам една много ценна техника, така че да, това е темата ни днес. Контрола. Наблюдавам този феномен навсякъде около мен. Хора, които буквално напрягат цялото си същество, за да се опитва да контролират някакви външни неща. Както си забелязал, аз не употребявам тази дума контрол. Тя на практика почти не присъства в моя речник, освен когато става въпрос за нещо, което е свързано с теб. И въпреки всичко аз избягвам думата контрол, защото тя ми идва твърде силова, а това не е естествено на моя натюрел. Но днес ще си поговорим именно за думичката, за усещането за контрол, за нуждата да контролираме нещата. Откъде всъщност идва тя? Какво всъщност представлява контрола? Нещо, което може би не всеки човек се е замислил. Но контрол всъщност означава тотална несигурност, страх от неизвестното и невъзможност на един човек да се довери. Когато човек не може да се довери, когато човек се страхува от несигурното, когато човек не е гъвкав в ума си, тогава той има невероятната потребност да контролира всичко около себе си. Е изключително важно да го знаеш, защото всеки път, когато усетиш себе си в такава позиция или всеки път, когато усетиш как някой близо до теб се опитва да контролира теб или някакви събития, ще знаеш защо това се налага, защо този човек има потребност. Това се случва, когато човек има потребност да стъпи на нещо сигурно, да стъпи на нещо, което му е познато. Когато ние контролираме събитията, на практика ние можем да предвидим какво ще се случи, на практика ние си слагаме една, според нас, стабилна основа, на която можем да стъпим и да се чувстваме комфортно. Но всъщност какво е контрола? Контрола е нещо, което ти пречи да изживяваш живота си в цялата му пълнота. Контрол буквално те вкарва в един квадрат, който сам си си задал. Защото когато се намираш вътре в средата на контролирани от теб ситуации, хора и неща, ти не си позволяваш да изживееш всички от тези прекрасности, които биха могли да дойдат, защото на практика ти ги отблъскваш от теб. Искам да забележиш много внимателно нещо много, много ключово. Когато контролираш нещата, ти обикновено стоиш в една определена позната обозрима зона или в един квадрант, който познаваш прекрасно. Когато започнеш да пускаш контрола, след мъничко ще ти разкажа как да опиташ да започнеш да го правиш, ти ще усетиш как Вселената, хората около теб, започват да те изненадват. Само когато пуснеш контрола, ще можеш да си позволиш
да изживееш богатството на цялата палитра от изживявания и неща, които ще ти бъдат предложени. Контролът те държи далече от тях. Той те държи единствено и само в зоната на това, което познаваш. Точно за това хората, които прекалено много контролират, защото контрола много често хората го свързват с това да стоят и да лежат, да чакат да им се случат някакви неща. Контрола не означава да нямаш цели. Контрола означава да вървиш към целите си, обаче през високочастотната вибрация. Защото когато ти контролираш, ти си стегнат и вибрираш в нискочастотния регистър. И тогава някакви неща, които ти си преценил, ти си нагласил как точно трябва да станат, най-вероятно те ще се случат, но нищо повече от това. А Вселената има да ти предложи толкова много неща. Ето, давам ти следния пример. Твоята длан стисни я в юмрук. Когато контролираме, ние инстинктивно стискаме юмруче. Това винаги е желанието, нуждата, потребността от контрол, когато човек стисне юмрук. Когато обаче се стисна юмрук, ти нямаш способността нито да дадеш, нито да приемеш. Когато си стиснал юмрук, нещата могат да бъдат само такива, каквито са. Те могат да се въртят само в малкия квадрат, който си задал. Когато обаче отвориш дланта си, когато отвориш ръката си, тогава можеш и да даваш, можеш обаче и да приемаш. Когато си в контрол, ти вибрираш в нискочастотния регистър. Когато си отворен, ти абсолютно веднага сменяш честотата на своята вибрация. Да не контролираш не означава да не планираш нещата. Означава да предприемаш същите действия, но през една високочастотна вибрационна плоскост. Усещаш ли разликата? Много често хората контролират дори близките хора около тях, само защото им нямат доверие. Сега ще ти кажа нещо много лично, но аз съм вече доста години с моя съпруг и винаги се удивляваме с него как взаимоотношенията ни стават все по-красиви, все по-прекрасни и вече направо ни се струва, че това няма накъде повече да отиде. Това повече е невъзможно да става все по-хубаво и все по-прекрасно. Защото една връзка се гради на доверието между двама души. Разбира се, доверието се случва постепенно. То не може да се случи изведнъж. Но докато още не е дошло доверието, обикновено хората имат потребност да контролират своя партньор, защото така те се чувстват себе си в зоната на комфорт. Никога през цялата ни връзка, никога до момента, не знам дали някога съм споделяла толкова лично нещо, не съм бъркала в джобовете, портфейла, компютъра, телефона на съпруга си. Нито веднъж не съм се изкушила да бръкна в джоб, в портфел, аз знам всичките му пароли, знам, ние сме безкрайно открити един към друг. Никога не съм имала потребността да го направя. Точно защото никога не съм имала нуждата да контролирам, точно защото съм избрала да стъпя на доверието. Усещаш ли разликата? И това на практика може да се пренесе в абсолютно всички нива на комуникация и с хората, и с живота, и със самите себе си. Контрол е силова дума и контрол означава в сърцевината си несигурност. Или нека да бъдем откровени със себе си. Може би аз имам други теми в живота си, които имам нужда да контролирам, в които се чувствам несигурна, но ако уловиш себе си, че се пускаш в такава тенденция да контролираш прекалено на мускули, на сили, защото когато ние контролираме прекрасно и слънчево същество, това ни отнема огромно количество енергия. Контрола черпи от нас, нуждата да контролираме и смуква енергията ни. И психическата, и физическата, и емоционалната, и енергийната ни енергия. Тя буквално бива изпивана от нуждата и от желанието да контролираме. Защото да контролираш по онзи силов начин, нали усещаш нюанса и разликата,
Едното е да управляваш, да направляваш живота си, а другото е да контролираш. Та, връщам се на предишната ми мисъл. Бъди откровен със себе си. И ако има някакъв аспект от твоя живот, където усещаш, че малко повече си напрегнат и стегнат, помисли си, какъв тип несигурност изживяваш? Това безкрайно много ще ти помогне. Какъв тип страх от неизвестното изживяваш? И когато хванеш този момент, когато хванеш нуждата да контролираш, когато обърнеш и потърсиш кой е този страх от неизвестното, коя е тази несигурност, която те принуждава да се опитваш да контролираш нещата, тогава ще си свършил половината от работата. Първата е да осъзнаеш, има ли такива области в живота ти, в които ти имаш потребността да държиш нещата под контрол. Контрол е силова дума, силова и изискваща прекалено много енергия. Какво означава обаче да се освободиш от този силов контрол и да оставиш просто да управляваш лекичко процесите на живота и то през теб? Много хора контролират външни обстоятелства, опитват се да подредят нещата извън тях, а всъщност не се сещат, че колкото повече се опитват да контролират, забележи, толкова повече нещата им се изплъзват от контрол. Защото точно така работят законите на Вселената. В момента, в който пуснеш контрола, избереш да се потопиш в един друг поток, за който ще си говорим само след мъничко, тогава всъщност ти наистина започваш да управляваш и да направляваш истински качествено процесите, които се случват. И ако някога съм си позволила да употребя думата контрол, тя винаги е била свързана, насочена навътре към нас. Да управляваш процесите, които се случват в теб, а не да контролираш нещата, които са извън теб. Те са неконтролируеми сами по себе си. Не можеш да изконтролираш целия свят. Не можеш да изконтролираш всяка крачка на близките, на любимите хора, на хората, с които общуваш и срещаш ежедневно. Но можеш да управляваш лекичко онова, което се случва вътрешен план. Защото онова, което ти се представя навън от теб, е проекция на онова, което се случва вътрешен план. И тогава, когато осъзнаеш, да, аз държа под прекалено некомфортен за мен контрол, ето този аспект от своя живот, избирам да се доверя. Избирам да се доверя на процесите на Вселената. Избирам да вярвам, че всичко, което идва в живота ми, е най-доброто, което може да се случи в този момент. Избирам да вярвам, че всичко се случва и влива в живота ми в най-точния за мен момент. Тогава, когато съм истински готов и когато усетиш това доверие в процесите на Вселената, когато усетиш доверието в теб и вибрациите, които излъчваш, тогава се случва едно истинско вълшебство. Тогава буквално се вливаш в потока. Тогава започваш да живееш в сърцевината на вътрешния си храм, на дълбокото светилище, което има вътре в теб. Тогава се доверяваш и усещаш едно изключително медено усещане на хармония и спокойствие, което се влива в теб. Тогава влизаш в толкова високо частотна вибрационна частота, че започваш да усещаш как буквално се плъзгаш по гребена на вълната на живота и нещата започват като с магическа пръчка да ти се подрежат по най-феноменалния начин. И всичко това се случва само защото си избрал да пуснеш контрола, само защото си избрал да не стискаш, а си избрал да се довериш, да се отвориш. Когато се отвориш, имаш възможността и да даваш, и да приемаш. Има възможността да се случва обмен. И тогава се случва истинското медено приключение на живота, защото тогава живота започва да те изненадва. Защото докато контролираш, няма как да ти се случи нещо извън това, което ти самия се предвидил, че трябва да стане. Когато обаче пуснеш контрола и останеш в тази високочастотна вибрационна частота, това е много важно,
тогава ти позволяваш на живота да ти се случва, да тече през теб, да те изпълва, да те осмисля и тогава започваш истински да живееш този живот. Усети ли го още сега? Това е нещо, което се случва всъщност, когато практикуваме йога. Ти вече знаеш, в нашото онлайн студио практикуваме. Всеки път практиката е различна и всеки път, когато застанеш на постелката, ти се доверяваш на процесите, ти нямаш никаква идея какво точно ще ти се случи, но ти се вливаш в този поток и започваш да се движиш в хармония с него. Ето това е да пуснеш контрола. Ние го учим всеки път на постелката в онлайн студиото ни. Това го правиш и когато медитираш. Никога няма да забравя едно много любимо мое същество, когато за първи път тя практикува много дълго време йога с мен. И в един определен момент, след доста време, тя дръзна да сложи възглавничка на очи, на очите си. В студията имаме едни такива много приятни възглавнички, вътре направени с билчици и семена. Тя просто не можеше да сложи тази възглавничка, защото не можеше да пусне контрола. И в момента, в който след така известно време тя успя да се довери на мен, на себе си, на процесите, започна да отпуска този контрол, който беше свикнала да прилага непрекъснато и навсякъде. И в момента, в който сложи възглавничката за очи, когато дойде след това да ми разкаже, каза, че това е било най-върховното преживяване в живота й. Да пуснеш контрола, да се довериш, да оставиш нещата да ти се случват, да повярваш, че те ти се случват за твое най-висше добро. И всичко, което ти се случва, е за твое най-висше добро. Невероятно изживяване. Сега обаче, излизайки леко от този поток, който аз обожавам да се вливам в него и да минавам през него, през дните си, искам да ти дам една много-много прекрасна, специална и много лесна техника, защото може би не осъзнаваш. Но когато спиш и заспиваш, тръгваш да влизаш в съня с стиснати юмруци. Искам да се наблюдаваш още до вечер, когато си легнеш. Дали заспиваш с стиснати умручета или тогава, когато дните ти са били малко по-трудни, тогава, когато си имал малко повече препятствия, тревоги в деня си, ще усетиш как вечерта инстинктивно затваряш умручетата. Същото е, когато заспиваш с затворено умруче, нито можеш да приемаш, нито можеш да отдаваш. И по този начин малко по-трудно се възстановява енергийния баланс в тялото. Когато си лягаш вечерно време, първо наблюдавай този феномен, има ли го, и след това започни да приучваш себе си да заспиваш с отворени длани. Подпирай просто дланта върху възглавницата или матрака. Опитвай се така да направиш ръката, че когато заспиваш, тя след това да остава отворена. Това ще ти помага много повече, много по-бързо и в много по-дълбока степен да самовъзстановяваш енергийния си баланс през нощта, когато спиш. Когато заспиш с стиснати умручета, това означава, че цялата мускулатура в тялото заспива активна. И тогава, въпреки че си спал цяла нощ, на сутринта се събуждаш преуморен, защото тялото е насочвало енергия, за да поддържа мускулите активни. Така че заспивай с отворени длани. Тази простичка практика ще ти помогне много повече и много по-дълбоко да възстановяваш енергийния си баланс. И най-вече, замисли се върху това, има ли области и кои области прекалено много държиш, прекалено много. Тук говорим прекрасно и слънчево същество за силовия контрол. Онзи контрол, който открадва от енергията ти, който хаби твърде много енергия и ти отнема правото да насочиш тази хубава, здрава твоя енергия в градивна посока, защото контрола винаги вибрира в нискочастотния регистър. Тук не говорим за това да управляваш, да направляваш процесите, защото да управляваш и да направляваш процесите вибрира в високочастотния регистър.
Тук говорим за контрола, който на практика е нискочастотна вибрация и ти отнема прекалено много. Той ти отнема и във вибрационния свят, и като настроение, и като сила, и като енергия, и като, ако щеш, физическа способност и кондиция. Така че помисли върху това и ако хванеш аспект от живота ти, в който да усетиш, че твърде много се стягаш, попитай себе си, защо не мога да се доверя на този процес, на този човек, на това събитие? Какво ми пречи да се доверя? Това не означава, че трябва на всички да се доверяваш на 100%. Много съм далече от тази идея. Това означава да поставиш себе си в една по-висока вибрационна плоскост. Защото когато започнеш да твориш, когато започнеш да управляваш от позицията на високочастотната вибрация, тогава ще усетиш това вливане в потока, което ще ти даде невероятна мощ, невероятна сила и невероятна способност именно тогава да направляваш нещата именно в посоката, в която ти искаш. Защото колкото повече се опитваш да контролираш, толкова повече нещата убягват от твоя контрол. Колкото повече успяваш да пускаш контрола, толкова повече ще усетиш, че успяваш да направляваш нещата и то в правилната посока, тази, която на теб ти хармонира. Звучи малко като парадокс и много хора в този парадокс буквално като пате в кълчища се така болтаят и се губят, понякога губят и себе си. И в момента, в който пуснат нещата, в момента, в който усетят, че защо пък да не бъдем малко по-гъвкави? Защо пък да не оставим нещата да ни се случват? Защо пък да не позволим да бъдем изненадани? Защо пък да не се доверим, че всичко, което ни се случва, е за наше най-висше добро? И всяко нещо, което ни се случва, е дошло в точния момент. И ако още не е дошло, може би още не е настъпил точния момент? Много беше красива и много полезна темата ни днес. Замисли се върху нея, а сега ти предлагам да влезеш в този прекрасен, слънчев и чуден ден, като се облечеш в усмивката си, като се гримираш в положителната си настройка към света и наистина точно така повдигни сърцето и почувствай, че животът започва да става все по-прекрасен и все по-прекрасен. Опитай се да минеш през днешния ден, мислейки за нещата, които си говорихме с теб. Мислейки за това да си малко по-отпуснат, да се довериш малко повече на процесите, да се довериш малко повече на вътрешната си същност и наблюдавай какво ще се случи. Вълшебен, красив и много дъгичен да бъде и днешния ден. До скоро! Чао, чао!